Днес ще започнем с малко мотивиращи резултати. В момента виждате на моя екран акаунт с над 81 000 долара оборот за месец март в един от магазините на нашите клиенти. Нека преминем и към още един, който има оборот над 40 000 долара и сега да отидем към трети магазин с оборот над 18 000 долара за миналия месец. Да, тези резултати са от дропшипинг. Но тогава защо не занимаваш с FBA, Цецо? Занимавам ви с FBA, защото все още мисля, че най-малко рисковия бизнес е именно този с пълен контрол над стоката, какъвто е именно Amazon FBA. Разбира се, ако желаете да стартирате дропшипинг бизнес и да имате такива резултати, можете да си запишете час за консултация с мен от ето тази страница или от първия линк в описанието на това видео. В Amazon има над 9,7 милиона продавача и всеки ден те се увеличават с още над 2000. Това означава, че продажбата в Amazon започва да изглежда все по-трудно, но нека да не забравяме, че оборота в Amazon е над 1,7 трилиона долара за 2021 година. Над 2/3 от продажбите в платформата са от хора, които са извън Amazon, т.е. не са Amazon FBA. Активните продавачи в нея са 2,5 милиона души и в днешното видео отново ще търсим заедно продукти с Helium 10, но този път не с Blackbox, а с други два много полезни тула. Chrome екстеншъна на Helium 10 и X-Ray. Желателно е да се абонирате за канала, за да не изпуснете следващите ми видеа. Казвам се Цветан Радушев и това е моя канал за бизнес и онлайн търговия. По професия съм софтуерен инженер, но преди 8 години напуснах работа с идеята да развивам свой собствен онлайн бизнес. Ето го и него. Добре дошли на моя компютър, приятели. За да направите това, което ще направя днес, трябва да имате поне безплатна регистрация в Helium 10. Можете да направите такава, като използвате първия линк в описанието на видеото. Ще ви покажа и последното видео, което качих, за да ви ориентирам. Когато влезете на Description и отворите първия линк към Helium 10 с промокода VITAM50, трябва да се регистрирате. Ще направим една регистрация заедно. Test Registration. Имейла е testregistration@smpro.net. Ще сложа някаква примерна парола, която ще запомня тук, за да ви покажа. Трябва да имаме числа, специални знаци, главна буква. Окей, готови сме. Посочваме, че все още не продаваме в Amazon, ако не го правим. И ако решим да апгрейднем плана на платен, посочваме апгрейд и пишем нашата дебитна карта. И тук горе не забравяме да посочим промокода, за да получим 50% отстъпка от плановете, които виждаме в момента на екрана. С този план можете да гледате най-пълното обучение на Helium 10 за FBA Amazon. Повечето неща, които предлагаме в момента, са благодарение на знанията, които имам от Helium 10. Можете да използвате продукта напълно безплатно, като напишете Helium 10 Chrome Extension и отворите Chrome Web Store, можете да инсталирате продукта. Тъй като аз вече съм го инсталирал и го виждам в горния десен ъгъл, ние търсим постоянно продукти с помощта на този софтуер, както и Keepa и Jungle Scout, за които ще говорим по-натам в канала. Натискаме Browse Amazon Marketplace. Сега ще започнем с търсенето на продукти. Лятото наближава и аз искам да потърся pool. Искам да видя какво се случва с басейните. Ето тук идва ролята на екстеншъна, за който ще говорим. Днес, благодарение на този Chrome Extension, ние виждаме X-Ray. X-Ray е един от най-добрите тулове, които можем да използваме за анализ на пазара. Виждаме бранда, цената, броя на продажбите като графика, а не само като бройка, каква е печалбата за последния отчетен период. И виждаме как с наближаването на лятото продажбата на басейни се покачва. Имаме и Find Suppliers on Alibaba. Тук можем да търсим и доставчици. Можем да променяме и да правим всичко това, което ви показах в предното видео с филтрите. Т.е. можем да казваме каква цена търсим, броя на продажбите, средния брой, печалбата като средно число, колко души продават
конкретния продукт, колко снимки има конкретния продукт, рейтинга на продукта, теглото му, колко ревюта е получил този продукт, какви са таксите в FBA, т.е. можем да кажем, че не искаме да продаваме продукти, които имат повече от $20 такса, големината, съветваме да търсите малки и средни, а не големи продукти, категориите, в които да се намира и така нататък. Използвайки филтрите можем да достигнем до желаните резултати. X-Ray е доста удобен, има възможност да се смъкнем и като XLS репорт накрая резултата, има възможност да виждаме всички тези показатели много лесно. Лично за мен това е един от най-удобните варианти за търсене на продукти, директно в браузъра. Вторият много добър помощник, благодарение на екстеншъна, е именно ето този прозорец, който виждаме под съответния продукт. Той ни помага да виждаме изцяло статистики, които не можем да видим директно. Можем да виждаме колко човека продават един такъв продукт, колко вариации има вътре в листинга, дали има fulfillment или няма, и по този начин спестява време, особено когато днес се налага да прегледаме 1000 продукта, за да намерим един или дори повече от 1000 продукта. Понякога търсенето на един продукт отнема стотици часове и именно поради тази причина е много добре да разполагаме с софтуер. Ето тук отново виждаме X-Ray, който е конкретно за този продукт, и когато натиснем върху него, той ще се зареди и ще покаже всички продукти по ASIN номер с цената, с FBA fees, когато те са на FBA, и ние можем да се ориентираме. Тук в случая той показва всички вариации на конкретния продукт и всяка една вариация съответно е с различен ASIN номер. Освен X-Ray можем да видим и другите тулове, Profitability калкулатор, това нещо сме го показвали отново. Ако ще продаваме, можем да се ориентираме за цената. Profitability калкулатор е сложен и няма да го обяснявам в това видео. Тук искам да отбележа, че много голяма част от хората просто влизат, написват си адреса, инсталирайки Chrome екстеншъна, пишейки pull, защото така са видяли във видеото ми, натискайки върху екстеншъна, избирайки X-Ray, получавайки базата данни, която пускат като заявка, и ето точно тук се объркват. Когато базата данни зареди, те видят много продукти и идва момента, в който вече не знаят какво да правят. Именно тук ще ви обясня и как да използвате оптимално информацията, която получавате от този невероятен софтуер. Нека започнем с това, че много от новите продавачи гледат резултата и казват: о, не мога да повярвам, този продукт ще ми донесе $753 000, но това не е така. Тук искам да сложа един голям удивителен. А какво имам предвид? Не дейте да цъкате върху екстеншъна и да си мислите: ето, намерих златния продукт, защото това далеч не е така. И този екстеншън е просто една от многото стъпки, които трябва да извървите, за да имате реално печалба от вашия Amazon бизнес. Първото нещо, което трябва да гледаме в тази статистика, е колко всъщност е общия брой на търсенията на месец. Тук търсенето е изключително високо. Именно поради тази причина трябва да сме внимателни с продукти, които не са тясно специализирани. Когато говорим за басейни, точно поради тази причина ви казах и предния път, че най-добрият вариант е да търсите продуктови двойки, които имат по-малко търсения, за да имате и по-висок шанс да се класирате, тъй като, както можем да видим от графиката, имаме 4374 ревюта средно на резултат. Това е изключително висок процент и тук шанса ние да се класираме и да изкараме тези големи суми, които виждаме в резултатите, е много малък. Именно поради тази причина ви препоръчвам да търсите продуктови двойки. И тук идва ролята на Cerebro. Натискам върху Related Keywords и екстеншъна започва да зарежда. Ето тук можем да видим някои продуктови двойки, които са удачни за нас и можем да се ориентираме за продукти, които да насочим. Именно тук е силата на Helium 10. Това е сравнително нова функционалност, която работи доста добре. В някои от следващите видеа ще ви покажа точно как да направите вашия ресърч по ключови думи, но в общи линии внимавайте и задължително използвайте малките ключови думи, за да имате реален шанс да се класирате. Тук в дясно можем да видим и какъв е competition-а. В случая няма нито една подходяща ключова дума тук. Аз бих сменил ключовите думи и бих търсил с филтрите. Пак да кажа, те са силата на правилното търсене. Друго много важно нещо е, тук виждаме един от 10 продукта на главната страница има под 75 ревюта. Това, което ще ви препоръчам в тази ситуация е, да речем, аз натиснах върху Pull Accessories и реших да потърся продукти, които могат да се продават заедно с басейн. Нека отново да отидем в X-Ray и съответно тук вече имаме малко по-висок шанс да се класираме. Има и малко по-малко конкуренция. Отивам отново на Related Keywords и виждам какво се случва. Ето тук идват нови идеи. Тук намерих и ключова дума, която е малко търсена. И когато отново отида в X-Ray, мога да видя, че под тази ключова
ключова дума има доста продукти, които имат потенциал и в същото време имат под 75 ревюта. Печалбата от тази ключова дума е прилична и мога спокойно да потърся доставчик, който да продава тези продукти, за да мога да си купя. Виждам, че има малък спад в търсенето. Когато започнем да търсим такива продукти, по-скоро търсим графиката да е наобратно, т.е. да има ръст, а не спад в търсенето. Ако се върнем на предната графика, ще видим, че 2021 и юли месец има голямо покачване. Това е заради локдауна, хората в Англия конкретно и в Америка, тези, които не можеха да пътуват. Ето тук виждаме предното покачване 2020, следващото покачване 2021 и най-вероятно сега предстои същото покачване в тази ниша с басейните. Все пак преди да сложим пари в нашия бизнес, преди да инвестираме пари, трябва да сме сигурни, че тези продукти ще се продават. Друго хубаво нещо, което Helium 10 са интегрирали, е възможността да виждаме продукта без да го отваряме. Разбира се, ако цъкнем на син номера, ще видим и продукта, но можем да разгледаме конкретния продукт без да отваряме обявата. И все пак, ако сме решили, че това е нашия продукт, можем просто да отидем и да натиснем Find Suppliers on Alibaba и ще можем да видим продуктите, които изкарват. Тук искам да отворя една скоба. Софтуера не винаги е напълно коректен и тези продукти трябва да бъдат много внимателно прегледани. Трябва да сме подготвени да работим с доставчиците много внимателно. Трябва да имаме фирма, да имаме шаблон, който да използваме, да имаме бюджет и винаги плащанията, когато става дума за Alibaba, трябва да минават конкретно през сайта, защото е пълно с измаменици. Следващия трик, който ще ви покажа, е много полезен. Когато отворим Helium 10, екстеншъна X-Ray и да кажем, решим, че искаме да продаваме подобен продукт, маркирайки продукта, имаме възможност да натиснем Run Keyword Research. По този начин виждаме огромен списък от ключови думи, които могат да бъдат полезни и можем да намерим нови и нови ключови думи и по този начин да се ориентираме кое се търси, кое не се търси. Това е един от най-полезните тулове, с който търсим ключови думи. Няма успешен онлайн Amazon продавач в момента, който да няма опит с сребро, да не го е използвал или да не го използва постоянно. Създаването на листинги изисква умението да търсим ключови думи. В момента имаме над 1500 ключови думи и ако искаме да изкараме най-добрите от тях с най-висок ранг, можем просто да кажем от 1 до 30, за да ги ограничим и да излязат топ ключовите думи, които можем да използваме при създаването на листинга за Amazon.